Принцесата, която днес навършила една годинка, нека Господ много здраве да й дава, много щастие, много късмет и да ходи все напред и напред. Също така за майка и за татко и нека Господ винаги да ги съпътства в живота. И нека като порасне баща и да вземе 200 дебели, 200 тънки за нея. А да му мога да днеска как апчико, апчимос. Дай Боже, амин. Окей. Тази песен изгрява. Старамо. Sad care but poder pelate que la barua ai sad la kidei ka kira na pelava hoje tu na praia So. Аре Господ, за Тебе Господа слезамо от Мариото Зара, много личен поздрав за Твоята дъщеричка. Ще ли малко?